Душата ми гори, а болката ми напомня коя съм. Няма да нарека насилието нормално, докато сърцето ми се разтърсва от непочтеността. Знам, че в мен е жива любовта. Душата ми гори и отказвам да угася този огън. По-добре да ме боли, отколкото да престана да обичам, да вярвам и да бъда човек. Душата ми гори, когато срещна отсъствие на любов. Не защото всичко трябва да е съвършено, а защото всеки път, щом видя унижено човешко достоинство, нещо дълбоко в мен се пречупва. Боли ме, когато силата се превръща в оръжие, когато властта пречупва вместо да закриля, когато думите раняват по-силно от юмруци и човек остава изправен пред насилие или безразличие. Душата ми гори, а болката ми напомня коя съм. Няма да нарека насилието нормално, докато сърцето ми се разтърсва от непочтеността. Знам, че в мен е жива любовта. Душата ми гори и отказвам да угася този огън. По-добре да ме боли, отколкото да престана да обичам, да вярвам и да бъда човек. Дълго се питах защо страдам, заради трудностите и човешката болка. Защо очите ми се насълзяват, когато видя отхвърляне, заплахи или хора, които безмълвно преглъщат унижение. Днес вече знам, че колкото по-дълбоко обичам живота, толкова по-силно усещам всяко място, в което отсъства любовта. Душата ми гори, а болката ми напомня коя съм. Няма да нарека насилието нормално, докато сърцето ми се разтърсва от непочтеността. Знам, че в мен е жива любовта. Душата ми гори и отказвам да угася този огън. По-добре да ме боли, отколкото да престана да обичам, да вярвам и да бъда човек. Колкото повече вярвам в отговорността, толкова повече ме жегва несправедливостта. Колкото повече ценя уважението, толкова по-силно ме разтърсва унижението. Колкото повече копнея за човечност, толкова ми е по-тежко, когато срещна презрение или зло. Не защото съм слаба, а защото живея със сърце, което отказва да се примири, когато човек наранява човек. Душата ми гори, а болката ми напомня коя съм. Няма да нарека насилието нормално, докато сърцето ми се разтърсва от непочтеността. Знам, че в мен е жива любовта. Душата ми гори и отказвам да угася този огън. По-добре да ме боли, отколкото да престана да обичам, да вярвам и да бъда човек. Не желая да правя сърцето си по-студено или да го затварям само за да не ме боли. И каквото и да ми струва, ще пазя съвестта си, защото любовта и добротата не са слабост, а най-голямата сила, която човек може да носи в сърцето и съзнанието си. Докато сърцето ми е живо и душата ми гори, няма да позволя да угасне надеждата ми
за повече човечност и доброта между нас.